джитата. Жив е той, жив е. Там до жирафа. Жетварка пее в полето. Дестинарка скача в жаравата. Помня една овца, казваше се Петю. Добро животно беше Петю. Но лоши хора щастието му видяха и му завидяха. Вързаха му краката, разрязаха му врата и го влачиха. После го драха, от кръвта му точеха, пиха вино с неговата плът и се смяха. Сложиха главата на Петю в хладилника, а кожата продадоха на цигани. Замина си Петю без време, а беше такова свясно живот. Нищо, това е част. Няма да е чети. Разсипаха му от уста му безмилостно. Не ги ли беше срам? Животни! Плода в нивите назря. Искам чушка със сирене. Нима е късно, почакайте.